Дискусионният форум за бъдещето на ЦСКА между Ивайло Манджуков и феновете на отбора се проведе в баскетболната зала на стадион Българска армия. Сбирката започна с час и 30 минути закъснение, заради това, че един от собствениците на ЦСКА не се появи на армията в уречения час. Както известно, дискусията трябваше да започне 12 часа. По също време обаче в баскетболната зала се провеждаше състезание по тайквондо. Оказа се, че никой от ръководството на футболния клуб не е разговарял с председателя на управителния съвет на баскетболен клуб ЦСКА Роберт Гергов, за да разбере, че съоръжението ще е заето до обяд. Малко след 12 часа на стадион Българска армия пристигна един от собствениците на червените Милко Георгиев. Точно когато феновете на червените решиха, че вече няма да чакат Ивайло Манджуков, той се появи на стадиона. След появата на Ивайло Манджуков, дискусионният форум за бъдещето на ЦСКА между ръководството на намеците и привържениците започна. За феновете на червените имаше и кетеринг, шопска салата, кебапчета и сандвичи, както и безалкохолни напитки. По време на сбирката единият от собствениците Ивайло Манджуков гарантира пред феновете, че отборът на ЦСКА ще играе в А-група през следващия сезон, представяйки два варианта за бъдещето на отбора. Манджуков и Милко Георгиев представиха план за развитието на клуба, който ще продължи от 3 до 5 години. Основната задача е спиране на загубите. Бюджетът ще бъде 6 милиона лева. Първият вариант включва оздравяване на професионален футболен клуб ЦСКА, като при него 4 милиона лева могат да бъдат акумулирани, а другите 2 милиона ще бъдат търсени от потенциални инвеститори. Вторият вариант, който бе представен, обявяването на процедура по несъстоятелност. Ще бъде създадено ново дружество, което ще наследи сегашното и ще започне директно от футболната ни група. Както е известно, през миналата седмица лицензионната комисия към Български футболен съюз съобщи, че червените Локомотив София нямат право да играят както в Европа, така и в родния шампионат. Двата клуба получиха една седмица, за да обжалват това решение. Манджуков също така оповести актуалното финансово състояние на червените. ЦСКА е на загуба от около 23 милиона лева.